7 часа до 10 часа ще се провежда курса, като това ще бъде в зала 01, няма да сме тук. Окей? Добре, сега ще ми поговоря за физическа сигурност, да? Този четвъртък няма да има. Тази на седмица бъде по една лекция, иначе жена ми ще ме бие. Така. Сега, физическа сигурност. Тук из университета ще видите доста ключалки, доста интересни неща. Като например, тази врата е тук и отзад вратата, както виждате, се заключва отвън, има ключалка, което е много хубаво. Обаче забелязвате, че тази врата в момента има една дръжка, която като я натиснеш и веднага излиза, независимо че е заключено. Това е Firelock се нарича и с идеята, че тук ако има пожар, няма нужда някой да търси ключ, за да отключи вратата. Като го натиснете това нещо, вратата ще се отключи, ще се отвори навънка, ще излезете без никакъв проблем. Сега, това до тук е много готино нещо, до момента в който не се загледате в пода и забележите, че там има над сантиметър разстояние между плочките на вратата, при което аз мога да направя един тур, не съм се подготвил добре в момента. Една жица, например, да? Да, една жица нещо, една гега е така изглежда гегата и вкарвате отдолу, завъртате нагоре и просто дърпате ръчката надолу и вратата се отваря. И вие влизате отвън от заключената врата навътре. Ето за това physical security си говорим, тук дори не ползвахме ключ. В много места ще забележите този казус и ще се знаете, че това го има дори в изключително скъпи дейта центрове. Това е insecurity на изключително много дейта центрове се случва. Така. Не е задължително долу да има дупка, тя отдолу може да има друг начин на изолация, така че да е 100% подпряно. Особено в дейта центровете FireDOS са задължително да бъдат FireDOS, т.е. да могат да са да не пропускат въздух. Не само да издържат примерно 1 час, 2 часа, там имат различни рейтове, а и да не пропускат въздух, защото в много дейта центровете пожарогасенето, а не пожароизвестяването, пожарогасенето е газово базирано и ако вътре няма хора, те натискат едно бутонче, има един газ, който събира всичкия кислород вътре и по този начин потушава огъня. Което е много готино, с изключение на момента, когато вътре може да има хора. Не, и на тях май им трябва кислород. Та първото нещо, което трябва да гледаме на physical security, то е на ключалките. Кажи. Някакви центрове се нуждаят от газ, който не е по-скъп, обаче той не бива хора и също ключа на газ. Ако не вземеш кислорода, това нещо гори. Другия газ е много хубав, обаче трябва да имаш преди, че в дейта центъра използваме силициеви чипове, които са много неприятни, защото те греят, тлеят много. И от друга страна трябва да имаш преди, че има много батерии там. Обикновено хората се слагат, освен големия UPS, който има за целия дейта център, хората се слагат някакви локални UPS-чета около техните ракове. Тия батерии веднъж запалят ли се, изключително трудно се гасят. Разбирайте, миналата година имаше няколко казуса с няколко Тесли. На Тесла една батерия гасиха 3 седмици. Те занесоха на скрап ярда, оставиха там и тя се презапалваше през ден. Не тая батерия. Не толкова неприятни са батериите, които използваме в момента. Съответно, тия газове са помагат, за да може да влязат пожарникарите, да не се разшири много, но огъня ще бъде локализиран все още там. Водата пък е очевидно персонална града в дейта центъра, освен ако не дойде попа, нали да... Не, какво да си сърве. Това е тези от ни лайсни и трябва там да се чекват. Тези врати изобщо не са секюрват. Извинявай, но тук ще подпреш и влезеш през вратата, ще падне цялата. Изобщо не говорим за алуминиева дограма, когато говорим за security. Пластмасова дограма, алуминиева дограма, няма такова нещо. Пластмасовата дограма, колата едват с една штанга, натискат лекичко и тя се отваря. Не искам да навлизам дори в този спор. Тук обяснявам съм на много хора, те не го разбират. Тия прозорци се отварят на мигане. Разбирате, няма никаква сигурност в тях.
От друга страна пък имате другия казус. Ще сложим на вратата, сложили сме метална врата, сложили сме една от най-добрите ключалки, сложили сме абой, който е стомаен отвънка с зачупване, с ключ, дето изключително трудно може да копирате с ключ, който реално не можете с шпецове лесно да отворите. Много хубаво нещо. И отстраниваме този прозорец, през който аз просто мога го ритна да вляза вътре. Нивото на сигурност, когато говорим за заключване, е много интересна ситуация. Това най-често се вижда в по-скъпи къщи и по-тъпи офиси, където имате невероятно мощната врата и отворен прозорец от чистачката, когато в 6 часа чисти. И за да ви дам пример хубав от моя личен опит, в нашия офис в Бодово, докато бяхме, сутринта чистачката отворила, не беше сутринта, по обед беше, да всичкото да го даже не е сутринта, по обед, отворила прозореца на, ние сме на първия етаж, на стълбището, да се проветрява вътре тя, докато чисти, влязва да чисти към туалетните, влязва някакъв циганин, взел ни кафе машината, е така кафе машина, разбира, тя не е малка, това нещо е силно 30-40 кг кафе машина. Излязал през прозореца с кафешата и си тръгнал. И се връщат колегите от обяд. И идва шефа на фирмата и тръгва да обяснява на колегите. Който е скрил кафе машината, до един час да я върне. На нас ни отне сигурно 4 часа да оставим, че не се ни открадна кафе машината, защото си мислиха, че някой се е бал. Не, в офиса. И това не, в много IT фирми имат такива practical pranks, се наричат, които са базикаш с хората по странен начин и това да изчезне кафе машината не беше за пръв път. Поради тая причина е, когато изчезна за винаги, вече ситуацията беше по-различна. Искам да отбележа, че на четвъртия час управителя искаше да уволня хора. Вече. Така, заключването е много интересен казус. Ключалките са нещо, което доста хора разглеждат. Следващото нещо са на изключително разпространените RFID и NFC тагове и карти. Ще обясня и за тях малко повече. И последното нещо са ключовете за местата, където се държат други ключове и сървъри и такива архивни помещения и така нататък. Пак ще разкажа от моя личен опит няколко неща. И тук съм донесъл малко повече хардуер да разгледаме как се случват нещата. Сега, това е една ключалка. Така изглежда един патрон. Ето тук имаме два патрона. Така изглежда този патрон, отрязан. В случая се обърнат ето така и е отрязан наполовина. Тук имаме един отрязан. Секунда, оп, да го изваля. Така. Тук е отрязан и се вижда вътре къде са пиновете. Моля да разгледате го и раздавайте. Един на... Дай за тебе. Виж, да дай за така. Тая ключалка има няколко неща в себе си. Първо, очевидно, имаме място, където си вкараме ключа. Опс, секунда. Айде. Ще се върнем на това след малко. Така. Имаме място, където си вкараме ключа, след което имаме пинове. Тези пинове са разделени на две части, сега ще обясня защо. И тези пинове имат служинки, които да ги лутат надолу. Така. Тази ключалка има една линия, която се нарича shear line. Когато всичките пинове, сините и червените, са разделени на тази линия, реално ние можем да завъртим ключа. Само когато те са издърнени, можем да завъртим ключа. Ето ви сега една анимация, как това се случва. Ключа влиза, виждате, че те се изравняват, горните и долните. И когато тази линия е цяла, ви дава възможност вие да завъртите ключа. Това е начинът, по който работят повечето ключалки. Не всички, но повечето ключалки работят по този начин. И сега как работи начинът на отключване на тия ключалки? Значи взимаме това като начин. Взимаме си едно нещо, което се нарича tension wrench. Само да си избера един tension wrench, който ми е удобен. Ето това нещо. Така, сега отпусна обратно. След което си взимаме някакъв lockpick tool. Ето това е тук, с което аз съм свикнал да работя. След което на тия, които са отворени пред вас, пъхате, само че този не ми е удобен, така, да се взема някои от тези, пъхате си това нещо влиза на място на ключа, с него може да натиснете всеки един пин по отдел. И сега натискаме тук пинчетата, трябва да видя, не е правилно, ще го завъртя, да.
И това се отваря. Сега, това е по-лесно, защото го гледам в момента, но за да не читвам много, сега няма да го гледам. И това е към вас. Ето така. И го отворих. И за да ви кажа не, колко лесно е това нещо, вкъщи имам на всичките врати на стаите ключалки с нормален секретен ключ, като този, който се използва за този катинар. Така, имам бая стаи и ключовете са много, които, връзките ключове, които трябва да тествам за всяка една врата. За мен е изключително по-бързо да използвам тези две неща, за да заключа или отключа една врата, отколкото да ходя да търся къде съм забутал ключовете за всяка една врата и да проверя от всичките връзки ключове на и кой е ключа за тая врата. На такава степен на мен не е по-лесно вкъщи. Но вкъщи тези патрони, които са за вратите на стаите, просто са, нека го кажем, low level, ефтин джос патрони, колкото да има патрон там. Няма да ме пази от кръците на такова нещо. Обаче аз имам някои приятели, които са толкова добри локпикари, че те си имат един ключ за тяхната си къща и за всичко останало тя е един малък тулсет е такъв. И минават, отключват и заключват вратите, без да бъркат в джоба, нали, да се търсиш от 50-те ключа, нали, кой е за мазето в момента. Нали. Върши работа. Реално аз със същата тулове си отключвам и пощенската кутия в къщи и пощенската кутия в апартамента, по простата причина, че дори не знам къде се им ключват на тия неща. Така. Сега има един друг трик, който ще ви показва за катинари специално. Използват се едни неща, които се наричат шимове. Това нещо е ламаринка. Ламаринка, която може да се изрежда от Coca-Cola. От кутика Coca-Cola. Така. Надявам се, разгледахте катинара. Той има два пина, един от ляво и един от дясно, който държи това нещо да не може да излезе. Обаче има и една хлабина, така както го цъкате, която хлабина реално можете да запълните ето така с шима навътре. Като както казах, на вас не ви трябва шпец в случая, трябва просто една кока-кола да изпием, но ред буче, да се почувстваме по-добре, но то може и да не стане. Да, то няма да стане. Имам различни шимове, просто съм взел по-дебели шимове явно. И така, този, хоп, така. И от другата страна. И отворих го вкъщи. А, така. Тук ще влезе. Тук ще влезе. Хайде, влез. Не съм много опитен с тях. Явно ги тествах за първ път вчера. Не ми се е налагало да ги пробвам. Тия шинчета и тия lockpick toolset-и се продават в китайските сайтове и можете да се вземете много ефтин джос такива неща, такива сетове, без да го мислите много. Хоп, отвори се това нещо и без ключ, само с тия двете ламаринки. И другите ще се отворят, просто тя се завърти на една страна, ама тия гумените неща на шимовете ми излизат. Ако си правите сами шимовете от
ламарина на кенчи от кола, а просто ги отдебелявате малко повече в каещата, за да може да натиснете и да дръпнете и става изключително лесно цялото упражнение с отключването там. Ако приемем, че това е на врата, ето тук имаме един ключ, който, т.е. една ключалка, която е с 5 пина вътре специално. Тези са тренинг ключалки. Това, което се случва е, това ни е вратата, това ни е тучето, е така идва човека, сяда, пъха си тула и сяда и почва да отваря. Най-готвената врата, която съм отварял по този начин, беше на една туалетна, която 50 човека чакахме да се изпикаем. Беше изключително satisfying отключване на врата, но отне около 30 минути. Сега не случва нещо, мога да го отворя веднага това нещо, но в принципа го разбрахте. В общи е така някой виси, не е нужно да гледате началото да правите това нещо, може да се гледате, да се правите на отдаване нещо до една врата и да си цъкате ключалката и ще стане работа. Добре, няма да се занимава. Тъкно се отвори. Пак съм. Тъкно завъртя и го върнах на обратно, съжалявам. Идеята е, че така може да се тренирате вкъщи. Аз това специално съм си го взял за тренинг с разни ключалки. Не съм много добър в отключването, както казах, но имам приятели, които буквално за 30-40 секунди повечето е такива ключалки ги отварят. Тези хора, които идват на Open Fest от Tool групата, реално всяка година идват и отиват в ключалски магазин в България и търсят български ключалки, български патрони, за които да отворят. Тренират се и така за кефне. Така, както казах, такива тулчета може да си намерите доста и са доста евтини. Има и скъпи, и това, което аз съм донесъл тук е професионален тулкит за ключал. Много важно, което трябва да знаете, това не е оръжие, съответно не е регулирано в България, това е инструмент, като това да си купите гаечен ключ. Съответно, дори да ви го намерят в вас, не представлява абсолютно никакъв проблем, независимо, че не сте лицензиран ключар. Имате право да имате подобни инструменти в вас. Аз реално даже пътувам с това в самолет и за пръв път тая година ми се наложи да го оставя. В повечето случаи нямате абсолютно никакъв проблем. Отделно от това, аз си ходя с един още един по-портативен тулсет, който е само с 4-5 такива неща, който отваря по-обикновени ключалки, като например тия вкъщи или в хотел, като сте, но готино да провериш колко са им безумни ключалките. И така, работа на ключалката е в общи линии две неща. Ето и тия вдобнатинки в ключа, които виждате, които има на всички ключове, които познавате. Те не са с структурна идея. Идеята им е да може да вкарате tension wrench. Tension wrench го използвате, за да може да дадете наклон на сам завъртането, а с другия lockpick tool да тискате пиновете. Тъй като самата ключалка има фабрични хлъбини, които се случват, така както видяхме и с катинара, където може да пъхнем шимовете на катинара. При ключалката просто има хлъбини и тук е така. И тези хлабини не са еднакви. При производството, разбирайте, взимаме една бургия. С тази бургия пробиваме една дупка. Пробиваме една дупка и следващия път, когато пробием една дупка с тази бургия, тази дупка, която пробием, ще бъде по-малка или по-голяма, в зависимост дали има ходене на главата, която пробива в момента. Съответно, тези дупки няма как да бъдат еднакви, защото те не ги режат с лазер. Те ги режат с те не ги режат, а те ги пробиват с бургия. Другото важно нещо, което трябва да имате предвид, е, че дори да е с лазер, тук имате различно нагряване между различните дупки. И съответно пак се получава някаква кабина, която е различна. След това имате производството на ИТИ-а тук, които може да стане малко по-точно на самите пинове, но трябва да имате предвид, че пиновете също се правят на стругове и ножа на струга, той се износва, съответно от износването се получават, те са супер минимални тия хлъбини, обаче тия хлъбини, когато вие натиснете, дадете му малко зон тук, когато все още не е отворено, не гледате го, когато сме още в тази позиция, реално един от пиновете ще заклини. По някой път са 2-3, няколко пина заклинят. И вие натискате леко, като му давате зло само колкото да не е супер трудно да натиснете пиновете, да емулирате ключа. И съответно натискате, докато изравните тези. Един по един пипате пина, може ли да влезе, значи не е това, който заклиня. Следващия.
може ли да влезе така, натискате отгоре пина, може ли? Значи не е това, следващия, може ли? Следващия, не може, натискам го тук малко пина и изведнъж мога по-лесно, той влиза и отваря. И заклиня точно в момента, в който лекичко се врътва на една страна самата ключалка. И точно това, което казах при малко, че тъкно го отворих и врътнах му обратно, защото тук е много минимално, тук не говорим за милиметър. Някакви микрометри са тия, които но са осезаеми, защото трепва леко ключалката. Вие по това знаете, този пин беше, приключих с него, айде следващия, напред-назад и така ги обхождате. И съответно различните ключали имат различни тулове, с които им е най-удобно да отключват ключалки. Има и други технологии за отключване, които няма да ви обяснявам, рейки и така нататък. Има и пистолетчета и такива електрически отварящи неща. Като пример е, представете сега, че тук пъхнем вътре една пластинка, която може да трети. Това, което може да направите, е да направите да трети бързо. И това, което се случи е, че тези горните, като чукнете бързичко, те ще отидат нагоре за пластинките и тъкмо преди да се върнат, вие ще пуснете надолу и ще завъртите. И в този момент тези пък ще паднат надолу и тъй като тук няма да ги има тези другите, вие отваряте. Това нещо може да се направи с една ламаринка, с гумичка и правите само така. Опъвате ламаринката, пускате и завъртате ключа и това нещо работи. Абсолютно същото нещо е направено на пистолет и на електрически пистолет такъв, така че да става, не пъхаш и завъртваш. Това не, пъхаш и тя се отключва сама. Има такива тулове, вече те са по-скъпи, обикновено си ги купуват ключари, защото приема един такъв тул струва 200, 300, 400 долара, не по-хубавите. Ако вземете някой пистолет, който струва 40-50 долара от китайците, да знаете, че няма никакъв смисъл от този пистолет и да си вземете нещо по-смислено, да не се занимавате. За тези дробнатинки тук основната им идея е да пречат на двата тула. Тоест, теншън ренча, като го вкарате, той трябва да има някъде да влезе и да заклини, така да може да завъртате. Ако имате много кривини, той не може да влезе. Разбирате? Обаче, ако направите прекалено много кривини, ключа става прекалено слаб и не може да завъртите с този ключ. Така, второто нещо е, виждате как това е наклонено надолу, не е изкривено точно като този теншън ренч надолу. Съответно, ако има повече кривини, този тул не може лесно да натисне, трябва да се завърта. Трябва да имате преди, че има различна дебелина тези лок-тулове. Тук специално имам 4 различни дебелини на туловете. От много тънка ламаринка до такъв с доста дебела дръжка. Различните тулове. Съответно, ключалките в повечето случаи са безумно прост механизъм да заблудите някой, че има някакво ниво на сигурност. Така. Поради тази причина минаваме на следващото ниво на сигурност, което са ни вече RFID-тата. RFID-тата в момента са ви low frequency, това, което е най-често разпространеното в България, high frequency карти, които са на low frequency между 125 и 134 кГц, това са ниски частоти. След това високи частоти на 13,56 МГц, които са ви high frequency по-новите карти, MyFair и така нататък. И имате high frequency с encryption. Какво означава това? Това означава, че данните, които са вътре на картата, са криптирани и само ако четеца изпрати правилен ключ, може тези карти да бъдат прочетени. Тоест тази карта без четеца, който изпраща ключа, не може да бъде използвана. Което е готово, като е откраднат, няма проблем. Сега ще ви покажа един трик. Така. Това тук е Arduino Uno. Нещо, което всеки един от вас може да си купи. Това е NFC и RFID Reader, който също може всеки да си купи от Electrix. Виждам, че е това. Този е голям. Имам едни, които са колкото антенката на това нещо е толкова малки. Така. Сега продължаваме нататък. Това го слагам тук. И първо ще го вържа към компютъра си и ще ви покажа какво ще прочете този Reader. Така. Да, трябва да си отворя терминал, който да ни върши работа. Система, конзоли имам ли тук? Да, там беше. Така. Съжалявам, не съм си направил профилите тук. Ще изчакате мъничко. Appearance.
А, защо не се сетна? Грешно нещо. Edit profile, appearance. А, така. И... Apply. Okay. Close. Така, вече се вижда, не? Така. А, така, ценно. Screen dev TTY ACM 0 115 и 200. Hello. Това казах hello. Това е картата. Така. Това, което видяхме тук, е колко бързичко стана цялата работа. Ето сега пак ще кажа hello. Така. Забележете, движението ще го направя още веднъж, за да ви стане ясно. Добре, този път не минах достатъчно близо. Така, аз сега ще ви покажа как изглеждат нещата in real life. Това нещо го държа в дякото. Отиваме на обяд. Вие си носите баджа и тук е така. Не, може ли да дойде за вас? Вие си носите баджа, така както ви показах. Аз само да пътя. А, много хора се носят баджа, е тук е така някъде по краката. Така, и това е мега голям девайс. Не? Това в момента е ултра голям девайс. Не? Това е, вижте колко голямо нещо. Така, сега, това нещо. Имаше един номер, да го включа ли пак, за да видите номера, който беше записан на картата, да ви обясня? Да. Добре. Така, включваме го пак. Така. Сега, това, което пише на тази карта е едно число, което е записано. В момента ми се показва 16 числа. Единственото, което ми трябва е бланк карта и нещо, с което да запиша това прочетено число на бланк картата. Сега, тук някой ще каже, но това е специализиран хардуер и така нататък. Да, когато дойде една фирма да ви прави контрол на достъпа, ще ви каже, да, сега трябва да вземем един четец, едно такова дет може да записва. Нали, това ще го словам дет записва само на рецепцията, за да може само там да правите карти, нали, да се вижда. Ама трябва да ви кажа, че $15 струва. Има трябва да драйвер за Windows и малко програмче за Windows. Нали, за предполагам, че повече тук ползвате Windows, а не Linux. И съответно, взимате си това на USB-то си взимате нормалния този хардвер, отчитате си една карта и така. Взимате си една карта, която струва по 25 до 30 цента картата бланк, нали, примерно поръчате си 10 от китайците и си я записвате. И отивате където искате. Сега, важното нещо е, че тя, този четец, но тя е компютър. Съответно, не е много удачно да носите този компютър с кабел, така вързане, сложна работа. Затова сега ще го изключа това нещо. Вече не ви трябва да го виждате. Така, и сега ще ви покажа другия трик. Ще сменя накрайника на кабела и това нещо ще го вързвам към телефона. Така, хубаво. Не мога да ви шедна екрана на телефона лесно. Затова това ще го покажа на един-двама човека отпред. Инсталирал съм си Arduino Druid, се казва апа, който има сериал на терминал. Казвам му ОК. Така. Затова я ръща за карта. Така. Не само да стартирам това, се покажа хило. Виждаме ли хило? Почетихме ли карта? Така. Аз имам един по-дълъг USB кабел, който ми е вързан микрофона. Телефона ми е в джоба. USB кабел на карта с това, ето му карта лидера. Отивам, отчитам го, това нещо записва на телефона ми. Аз мога да се почита колко си искам такива карти. Тя да кажем, че фърмуера, който се сложва тук на Arduino-то е нещо, което е екземпъла за използване на този лидер. Не е нещо, което аз съм написал сложно, а просто съм отишъл и съм си свалил от wiki-то на този хардуер. Екземпъл зипчето, зафилирал съм го и съм качил с Arduino. Нещо, което всеки един от вас може да направи в момента. Така, имаме лидер. Да? Така, това е за high frequency. Имам абсолютно същото нещо за low frequency. И сега ще покажа малко по-advanced hardware. Така, можете да скупите Chameleon Mini, се казва. Това е девайс, който автоматично клонира карта. Има няколко бутончета тук, две бутончета. Натискате едното, когато го натиснете, той чете
карта, след това натискате другото и той реплейва картата. Този също е high frequency, не е low frequency, а този има и, чете и NFC тагове, ще обясня за NFC таговете секундичко. Чакай само малко. И последното нещо, което ще ви покажа, това вече е pen tester hardware. Това нещо се нарича Proxmark 3. Това вече е доста concealed. Мога да бутам на всяка по вас, няма да разберете, че вече така в момента. Вътре в себе си има high frequency антена, голямата, и low frequency антена е тази от тези. Има LED индикатори, когато е причел картата, и бутонче, с което може да я реплейва. И това ми е напълно достатъчно, за да ви открадна картата и да ви вляза в офиса. И съм го правил. Така, това е един такъв хардуер, може да го използвате и за запис върху карти. Това е доста сериозен хардуер. Друг подобен хардуер за четене и анализ на RFID се казва RFID, ето е тази платка, съсето е тази антена. Е тази антена, повечето тия карти, може да кажа, повечето тия карти може да ви прочетете на 1-2 см разстояние. След това бепче 10 см. Тая платка може да ви е във вътрешния джоб и само да пусна кабелче за антената. Така, 10 см е доста, не? Доста сериозно. И трябва да отбележа, че пазенето на тия карти в повечето случаи е безумно нещо. Просто огледайте се около вас къде си ви държат хората тия карти. Отидете на един град в бизнес парка и ще ме разберете веднага за какво си говори. Не? Това security е 0. И авторизацията е само това число, което е записано и тук на тая карта. Ето това число. Забравих колко бита беше, 12 бита беше, 16, нещо такова. Малко е числото. Давате го това число и това ви е авторизацията за влизане в къщата, в офиса, в сървърнато. Така, затова използвате NFC тагове и MyFair крипто карти. Криптото обаче на тия карти е много basic. Поради просто причина, че е много трудно да сложите сериозен хардуер, който може да генерира рандом числа. И ще обясня за рандом на следващата лекция. В един такъв хардуер. Съответно, алгоритмите, които са за комуникация, когато нямате добър рандом алгоритъм, добър рандом хардуер, могат доста лесно да бъдат брутфорсвани. Съответно, MyFair първото криптиране беше чупено, мисля, че 4-5 години, не, недавно, не помня вече. Текущото им криптиране също мисля, че го щупиха миналата година. Софтуера на Proxmark идва директно с decryption. Сканирате картата, записвате си картата и после може да я декрипнете. Офлайн. Не ви трябва да седите на тази карта. Но е яко. И така. Следващите неща тук. Само въпрос. Да. Да. Интересно ми е вашия офис как осигурявате сигурността си, защото знае... Не ме питай. Не ме питай, защото не искам да ти кажа. Дам ти пример, в новата сграда, която стоим, исках да направим изцяло системата с NFC, за да мога да я контролирам аз и да мога примерно да си влизам с телефона. Фирмата отказа да направи интеграцията между асансьорите и рулетките, така че няма да ти кажа какво сме слушали. Така, Proxmark има също голяма антена, 10 см. Тук е момента, когато е 10 см съм много. Така, Proxmark идва с няколко различни high frequency антени за различни частоти туинговани. Една, две и третата я видяхте в самия Proxmark вътре. Така, Proxmark идва с тулче за анализ на сим-карти. Доста по-penetration testing ориентирано това нещо. И за да сме наясно, ето е тези неща съм си ги купил от китайците. Продават се, лесно може да си ги вземете. Част от тях са NFC тагове, другите са RFID тагове и всички от тия могат да ги запишат. С RFID и с Proxmark. Не си спомням хамелеона дали можеше да записва. Ще ви излъжа трябва да прочета, забравих. Това е големия кеф на тези карти, че можете реално да си отключите доста неща с картите. Обикновено тук има някакво число, това не е числото, което е записано на картата. Това е просто да можете вие да знаете коя карта на кой човек сте я дали на тези карти.
Много често ще видите такива брандирани карти, директно разпечатано върху единия край, снимка на човека и така нататък. Когато си говорим за physical security, трябва да имате предвид, че може да направим следния трик. Може да кажем, че изискваме от охраната винаги да види снимката на картата с човека, който е отсрещан и който идва с нея. Повечето снимки на тия карти не са много high resolution. И аз трябва да кажа, че вие докато си седите на обяд и си чоплите носа и веднага като си извадите ръката от носа, аз мога да направя една снимка. Нали? И после фотошопа, всички знаем какво прави, Инстаграм и така нататък. Не е толкова трудно да изкараш едно личице, което е било осмислено, с празен бекграунд отзаде и да напишеш каквото си искаш име. Освен това, повечето от тия баджове, като висята и така, вие можете да го снимате, за да е едно към едно дизайна, като го правите това нещо. Не ви трябва в момента да сте някакви джипчи добри, за да можете да вземете картата, да отиде някой да сканира и така нататък, като по филмите. Едно телефонче, разбирате, едно телефонче, което абсолютно всеки разполага с такъв специален пентестер девайс. И влизате вътре. Дори в рамката не може да ви стоя. От друга страна, в social engineering ще наблегне на това, ако в момента носите две пици или някакъв голям кашон, охраната дори ще ви пусне без да ви гледа картата. А може някой колега да ви задържи вратата, докато влизате. Така че, ако комбинираме нещата, може и да се докаже, че няма нужда от картата, да си я показвате. Така че да, интересно нещо. NFC таговете са по-интересната част, поради простата причина, че NFC таговете не са RFID. Да, възможно да предадете много малко данни в едната или другата посока, но няма двупосочна комуникация сериозна. NFC ви дава протокол, с който вие можете вече да си говорите с картата. При което, ако това не е NFC таг, реално аз мога да запиша някакъв challenge response механизъм да използвам, да запиша данни тук или да прочита данни съответно. Той чип е тук, може да бъде използван, за да може той да пресметне нещо за мен с неговия си ключ, да ми върне резултат. И аз този резултат да го проверя дали е спрямо нашия common share secret между NFC tag-а и мен. И само ако това е вярно, тогава вече да го авторизирам този tag. Поради тази причина исках точно NFC tag-а да използвам за новата ни сграда. И което със сигурност ще направя, но след като мине първия месец, който се нанесем на него. За да ми уважат гаранцията на останалия хардуер. Така, NFC таговете могат да бъдат pure тагове, точно като RFID, т.е. вътре да пише само едно число. И много от таговете, които се продават са такива. Примерно има NFC тагове, с които аз съм сложил един такъв на портфейла. Чакайте да гледате преди портфейла. Този NFC таг, като си отключа телефона, като си доближа ето така портфейла до телефона, автоматично отваря апа ми за payment, за payment с кредитна карта. Съответно, той просто, този таг е вързан с шорткът за стартиране на application на моят телефон. Много готино. Сега си представете, че имам един таг такъв залепен на розетките. Добавям си телефона до това нещо. Това ми отваря един ап на телефона и аз напиша нещо на този телефон и натискам само едно бутонче на апа. Пак си добавям телефона и изпращам нови данни към четеца и тогава ме авторизира да влизам. И това е много, много, много по-секюра дори от криптокартите на MyFair. Защото това вече е NFC tag. Той може да бъде едновременно NFC tag и т.е. може да бъде само четен, а може и да изпраща информация от телефона. Това могат андроидите, iPhone, за съжаление, могат да се ползват само за четене за момента. Не могат да се използват да емулират NFC tag-ове. Но NFC tag-ове са доста добро нещо с encryption-а и вие можете да напишете какъв си скрипт именно за Android, за да си направите авторизацията по смислен начин. Някакви въпроси тук за картите? Някой все още не смята, че са достатъчно секюра за вкъщи? Да? На какво е базиран чарлиш респонса? Ако питаш за MyFair-ките, не знам, пише го в Википедия, но трябва да провериш. Тоест, как ти кажа, вчера погледна статията и го забравя. Въпросът ми е, колко секюр е? Повечето чарлиш респонси, които са от по-новите, са секюр. Тоест, не е проблема в чарлиш респонса, проблема е в криптото, което се използва
за чайник с пулса. И чайник с пулса, за да ви е ясно какво представлява, аз изпращам някаква информация на отсечната страна. Отсечната страна хешира, криптира тази информация с някакъв shared ключ, който ние имаме и ми предава информацията на мен. Това е криптирана информация. Аз криптирам информацията, която аз имам моя ключ, с това, което аз съм дал и очаквам да имам два хеша или два сайфър текста, които са еднакви, сравнявам ги и това е окей. Тоест проблема не е в... Чакам, че спонсор е очевидно тривиалната задача. Важното нещо е хеширащите функции или криптоалгоритите, които се използват от двете страни, да са добри. Тоест, то не се чупи самия чакам, че спонсор. То е стандартно нещо, което се използва в дори най-секюр инфраструктурите, но криптото зад него е друг казус. Ти имаш въпрос? Къде си носим картите? Много добър въпрос. Къде ще оставих портфейла? Предлагах си го, да. Така, не знам дали забелязахте, но това тук е алуминиево. Не е баш алуминиево, но е желязо в него. Много странно с това. Реално, ако сложа тук една карта, така, ако сложа тук RFID картата, и ми затворя това нещо, колкото и да се опитвам, няма да мога да го отворя. Т.е. да прочета картата. Защо? Защото това е RFID кафес. На кой не е ясно какво е RFID кафес, да го обясня. Добре, значи тази е физика 6-7 клас. Идеята е, че електрическия сигнал се провежда по всички феритни материали, т.е. желязни материали. И ако искаш да имаш радиоизлъчване, което е реално електромагнитно излъчване, ти не трябва това излъчване да стига до метал, защото като стигна до метал се заземява. В случая тук метала е от всякъде на нашата карта и колкото и да лъчим тук, реално картата отвътре се опитва да лъчи навън, да стига метал и радиоизлъчването се прекъсва. Заради това заключване тук, това нещо, не може, антената не може да проникне навътре, а пък RFID картите работят като тук има една намотка, сега ще ви покажа това нещо. Ето и тук е намотка в ClearTag. Ето и ClearTag. Имате една намотка. Това е бобина. Тази бобина. От другата страна, щеца, има също една антена. Да кажем, ще взема голямата антена тук. Има една антена. Тази антена излъчва на определена частота електромагнитни вълни. Когато наближим до нея този таг, тя индуцира ток вътре в електричество в тази антена, при което реално ние захранваме с някакъв много малък волтаж, ето този чип тук. Той като получи ток, е като, как кажа, като лампата, като я светвате, светва. Само че в нашия случай не светва, а използва същата тая бобина, по която използва да получава тока, за да изпрати радиосигнал, който се прочита обратно от тази страна. Разбирате ли? Това нещо се използва като wireless charger, както вече ги знаете, за нашия таг. Той получава захранване и захранването му дава възможност по същата тази антена да изпрати сигнал. Е сега обаче, ако това таг, че сме го сложили вътре в тази кутийка, е тук е така, реално захранването не може да стигне до вътре, до тага, защото спира в кутията. На кутията, индуцира захранването на кутията, обаче не стига до вътре. Дори да стигне довътре, проблемът е, че от вътрешна страна няма достатъчно ток, за да изпратите толкова мощен радиосигнал, който да бъде прочетен отвън. Е сега най-простото нещо, кухненско алуминиево фолио. Сливате едно, слагате картата вътре, всичко е 6. И по-притеснителното нещо, което трябва да ви кажа е, че RFID картите за авторизация не са много голям проблем. По-голям проблем са етия кредитни карти. Това тук е wireless кредитна карта, има NFC тага в себе си. Но от интересните неща е, че имате ап на телефона, който може да свалите безплатно, и това е тривиален, с който може да четете кредитни карти. И ще ви дам един много интересен пример. Нашата банка изпраща на нашата фирма 3 плика с кредитни карти. Хубаво е, но ние сме получили 2 кредитни карти. За едната фирма и за другата фирма. И банката ни е пратила 3 плика. Идват в офиса, дават на пликовете и казват разпишете се. И чакайте малко, как така се разпишем за три карти, като сме получили 2. Коя е третата, за кого е?
Оказва се, че банката е пратила и личната ми кредитна карта, направили се нова кредитна карта и са ми пратили по същия куриер, който носи другите кредитни карти. Как да разберем, когато те е личната, защото аз не искам още една кредитна карта, искам да я върна. И те ми, ако отворите плика, да си взимате карта. Няма никакъв проблем. Телефона до първия плик. Тази е на първата лична. До втория. Втората е фина. Тази е личната, вземете си. Не съм отварял плика. Важното нещо, което трябва да знаете за тия карти е, че те запазват зависимост от картата от 3 до 15 последни транзакции. Т.е. аз мога да знам къде сте били. Стойността и реално името на магазина, в който сте позавървали или ресторанта, в който сте платили. Освен това пише информация за вас и информация за сметката ви. Номера на сметката. Не, малко неща, не са кой знае колко. Един познат беше решил да се избазика за OpenFest, да ни остави изтеклата си кредитна карта като дарение. Аз реших да се избазикам с него, 2 години по-късно му пратих имена, ЕГН, номера на банкова сметка, последните 15 транзакции и всичко, което имаше на кредитната карта, му ги пратих, за да се научи да не прави повече така. Много е забавно и не се изискваше кой знае колко, а и пина му кракнах с един друг софтуер и хардуер. С телефона може да извадите всичката другата ми информация, пина може да го кракнете обаче отделно. Не всички казват зависимост, но поне една ти пази. Като повече пазят поне три. Не, и аз имам карта много пази, т.е. не пазя след сигурност. Много се радвам, че мислиш така. Сега ще купи ридър за магнитни таленти и почти отново. Не, разликата е до какво имаш достъп от това, което е запазила картата. Най-важното нещо, като ви стече кредитната карта или дебитната карта, върнете обратно в банката или я изгорете. Няма за решение за сигурност за вашата карта. Не е достатъчно да изрежем? В никакъв случай. Абсолютно това не е... Защо не е достатъчно да срежете една карта? Не обяснявам ви. Ето ни го чипът е тук и така. Забележете колко е малък. Представете си, че резнем антената само и чипът остане здрав. Аз просто трябва да закача нова антена. Чипът е здрав. Така, ако решим да щупим чипа, трябва да имате преди, че има магнитна лента, която дабълва тази информация. Магнитната лента просто трябва да залепим с тиксо картата и да я прочетем. Разбирате ли? Поради тази причина нещата стигат до момента, май най-добре да я изгоря. Така че ако банката ми не предоставя такава услуга да си приеме старата карта, което се случва в България, доста банки все още не са озрели, препоръчителното нещо е да си изгорите картата. Така, до тук беше с карти, някакви други въпроси по картите или да премина нататък. Добре, тренаваме нататък. Ето такова нещо може да намерите в доста гаражи, по принцип, които държат на помощ хора. Да? Стандарта и сон една си хори, който Европейската комисия утвърдил за ID карти, то е задължително да се бъде да защита по-малко сантиметър. А колко зависи от срещната антена? Много зависи от срещната антена. Ще го видите на бутилка с бутил от пушката, която ще ви покажа. В случая на ID картите ми... Кой каш 1 сантиметър? Я да погледнем внимателно да си този 1 сантиметър и ти кажа 10. Така, ако имам по-голяма антена, което също мога да направя, едно от нещата, които съм виждал, един клич беше направил RFID антена, която му беше цялата ръка и така. Той твърдеше, че е постигнал почти метър разстояние. Каза, че на 60 см работи супер релайбъл. Също трябва да имате преди, че low frequency картите се използват, low frequency RFID-тата се използват супер често в магазините. Т.е. в магазините, знаете, има ние големите две пробърваме неща на входа и на изхода, на книги, фото си купувате там, на тонки и така нататък, има залепени някакви лепенки. От задната страна на лепенката има антена реално и един чип. Това е RFID tag, то е low frequency tag. Low frequency-тата се четат на по-голямо разстояние с просто по-голяма антена. Те са малки. Това е така е лепката страната, да. Те неща, които говорят за картите, само за безконтактните ли става въпрос? Само за безконтактни карти говоря в момента.
контактната карта, все едно имаш ключ, т.е. загубиш ли ключа, същата работа. С изключение на момента, че имаш контактни карти, които са изцяло магнитна лента. Магнитната лента, аз имам един четец, нарочно не съм днес тук, за да не видите колко е тъпо, той се закача на аудиожака на телефона и един ап си слагаш. И трябва да направиш следното нещо, само секунда да покажа. Значи, взимаме тази карта, това, което трябва да направя, просто е така. И прочитам какво има на тази карта. Дали съм уклонил направо на другата карта. Не е проблем. Не е просто трябва да намерите момент, в който това се случва, което не е много голям проблем, когато му висе тук е така картата. Разбирате. Да, нямате толкова голяма оставаемост като с RFID картата, но не има. Абсолютно същата технология се използваше много дълги години от кръците на дебитни карти. Клонираха така дебитни карти, докато седите на опашката на банкомата, защото да и хората си бавят много бързо да си бавят карта, не искат да се дават парите веднага, не само на банкомата, а на всички, които седят наоколо. И си играят с карта, остават се така, държат се и просто тя минеш. Не е много сложно. Едно време имаше и доста по-мощни картри дали за магнитна лента, които можеха дори 5-6 см да направят, от 5-6 см да прочитат това нещо. Пак е reliable, не? Магнитната лента най-добре си е да минеш най-близко до нея, но е възможно и без минаването покрай нея да го направиш същото нещо. Да, physical security-то е bullshit. Това трябва да ви е ясно. Следващото нещо, това тук е шкафче за ключове. Представете си следния казус, вашия офис се влиза с карти, RFID карти, ясна работа. След това обаче това е ново ниво на сигурност. Ново ниво на сигурност, където всичките секретни ключове, тук е така както виждаме, са наредени в една касичка. И на тях пише примерно складово, архивно, сървърно. Е така надписани са, не са кой ключ за къде. Само че забележете ключалката е тук е така. Тая ключалка обикновено е с 3 до 5 пина максимум. И се отваря изключително лесно. Така, повечето такива се отварят много лесно. Друг път ще видите, примерно има едни кръгли такива ключалки. Повечето хора се казват, това е толкова сложна ключалка, защото е с кръгъл ключ. Имаме един шпет за нея. Не само пъхаш така вътре веднъж, вадиш го, пъхаш го втори път и завърташ. Това е цялата работа. Плащаш веднъж за шпеца, настройваш се там еластичета просто за силата на опън, вкараш го веднъж, казваш втори път, завърташ. Не, аз за толкова ден мога да мерка да се включват. Съответно, това, което се получава, че супер секюр ключовете са зад една много инсекюр ключалка. И отваряте това нещо. Освен това, трябва да отбележим, че това е ламаринена кутия. Ламаринена кутия? Не. С една секюра може. Къде е секюра? Отверка е особено. Боже, какви глупости ми говориш? Една по-голяма отверка, изобщо не се занимаваме с глупости. Дори няма да чуят, че съм готов с отверката. Така че, да, след това ключовете е много приятно надписано, което къде е, всичко е 6. Направо отиваме там. Предполагам, някой от вас се гледа да изчезне за 60 секунди. Те там точно така разбиха един гараж, отидоха до средата на гаража, където имаше една такава каса. Буквално избиха вратичката на касата, взеха ключовете за ферарията и лободжините и си тръгнаха. Не, that's easy. Не, тук не говорим за някакви сложни неща. Тук не бай мангал може да го направи това нещо. И това е нивото на физическата сигурност в момента, за което си говорим. И предвид респонс тайма на нашата полиция и респонс тайма и на сота, който ще използвате, ако карате Ферари на изхода, за съвсем други неща си говорим. Така, това нещо е интересно, че това пък има друг казус, че всички тия важни ключове са останали при охраната и охраната има доста кутията. Тоест охраната сега може да се окаже, че може да ви е слабата точка и охраната, който получава там 700-800 лева заплата, изведнъж да получи един бонус от 1000 лева и да събере вечерта всичките ключове и да ги даде на един човек за един час и да ги върнете тия ключове, да ги оставите там и след това ви имате пълно копия на всички ключове от охраната за 1000 лева. Не, на вас може да ви се струват много пари 1000 лева и на охранката така. Не е голяма драма да направиш това. Някои охранки ще кажат, добре, дай две.
Не, предвид какво може да се крие за тия ключове, не, абсолютно тази охранка ви е егати single point of failure, която говорим за security. Съответно, охранката не трябва да има достъп. Обаче, ако тя няма достъп, какво се получава, ако имате, ако дойдат пожарната? Ми вие не може да отключите. Ако не може да отключите, вече имате друг проблем с пожарната, която е драма. И докато говорим за пожарна, а в България е ясна ситуацията, обаче разказваме, че беше за Холандия и Дания, забравих за коя държава разказваха, имат изискване по закон държавните институции, полиция и пожарни да могат да влизат в обществени сгради. Обществена сграда се води всяка офис сграда. И за да могат да влизат, имат така наречените master keys за сградите. И ако някой от пожарната напусне и има копия на мастер ключ, реално може да влезе във всяка една офис сграда в съответния град. Интересното нещо е, че другото решение, което бяха направили, беше супер секретен ключ имате за офиса. Това е много. Обаче използвате мастер кия, за да отключите една малка ключалчица, която има този секретен ключ вътре. Тая малка ключалчица се монтира точно на входната врата, на видимо място. И там се слага и се заключва този ключ, този супер секретен ключ, с нашия мастер ключ. И мастер ключа, но не идват пожарникарите, отключват си, вземат си фигур, отключват вратата и на земля. Сега се, че не е баш пожарникаря, идват ключа си, вземат си ключа и отключва сериозно заключената ни врата. Абсолютно същия казус, като с тези ключове. Тоест в едно офис пространство, кой има достъп до офиса, е много интересен казус. И кой има офис до по-секюра частите от офиса, още по-интересен казус. Така, продължаваме нататък, защото това не е всичко. В повечето сгради, представете си, че вие сега се нанасяте в нова сграда, нов офис да правите, излезете си от целият етаж. Много хубаво и голям офис, имате пълен контрол. Не баш. Защо? Защото системата за картите, реално, е една за цялата сграда. Една машинка на Windows, долу при охранката. Понякога тази машинка с Windows, долу при охранката, няма парола на скринсейвър, може просто да се логнете, не да отидете на клавиатурата и мишката и да си добавите, което си искате юзър. Хубавото е, че повечето софтуер, който е за контрол на достъпа, изисква парола все пак. И сега ще ви кажа как може тази парола да я забравим, че съществува. Arduino, отново ще използваме Arduino. Въздухът на USB. И може да програмирате то да бъде Human Interface Device, HID. И този Human Interface Device да бъде клавиатура. Едно от интересните неща на клавиатурите на всички операционни системи е, че колкото клавиатури имаш, когато един клавиш се натисне на една от тези клавиатури, на другата същата този клавиш се регистрира. Давам пример, натискате Caps Lock, светва на съседните клавиатури. Натискате 0, светва на всички клавиатури, светва това той е светодиод. Идеята е, че това е broadcast протокол. Тоест, ако натиснеш един клавиш, всички други клавиатури ще ги научат. Ако това не е нашата клавиатура, какво се получава? Имаме една поредност. Не, знаем само в колко часа е отворил този човек компютъра. Не, на нас не трябва да боднем едно USB. Това е много голямо, което гледате. Много съм тъп, забравих да си взема Vocora и малкото Arduino. Значи малкото ми Arduino е толкова малка клавка. И е дебела 3 мм с всичките елементи на нея. И оттам едно USB кабелче само, но компютъра. Много е малка. Отзад има батерийка. И на тази батерийка, като USB контролер, може да изкара може би месец. Не там. Освен това, може да направим един трик да се захранва платчицата от USB-то, към което сме се вързали. Съответно да махнем батериите, само от те кабелчета трябва да замостим от другата страна на платката и това работи. И какво се получава? Имаме Arduino контролер, който ни е клавиатура, който може да запише N на брой символа. Ако му сложим една допълнителна платчица с SD-карта, може не N на брой символа, ами много, зависимо с SD-картата ли, символи да запишем. После само трябва да вземем SD-картата, да отворим един текст в редактор, да видим какво сме написали на SD-картата и да решим кое точно от всичките символи и паролите, като сме си сложили таймстамп на всяко едно, за да знаем най-горе-долу, като се логва от човека. Взимаме паролата и изчакваме просто да стане 12 часа, на 1 часа, като вече няма никой в офисите. Охранката отива до компютъра с паролата, която му е дадена от SD-картата, отива и въвежда още една, две, пет, десет карти
и ги добавя да може да стига до сървърното, до архивното, до старта с касата. Всички тези неща. А, да, каса. Много интересно нещо. Много фирми държат документите си в каса. Много интересно кой има достъп до тази каса. Вариантите са два. Само шефа има ключ за тази каса и никой друг. И шефа като е в отпуска, никой не може да отвори касата, там важните документи. И това нещо, това е примерно една до две години. И на втората година всички ми писва и му казват на шефа, че трябва да остави ключ за касата в офиса. Който ключ за касата в офиса се намира в подобна кутика. Ето е тук. Не, нивото на, на физическа сигурност е плачевно в повечето случаи. Така, друг интересен вариант е могат да социал инженерите създаването на вашата карта. Като, например, да се представите, да изчаквате за човек, който е излязъл в отпуска, това ще го обяснявам в последната лекция, изчаквате, отивате в офиса, представяте се за този човек, не е някаква по-голяма фирма, хората не се познават, нека от нашата фирма, ние сме над 500 човека, аз не познавам повечето хора от саппорта на Customer Care. Изобщо не знам нито имената, нито как изглеждат. Идва си човек и се казва, изгубих си карта, трябва да ми издадете нова, защото те са на работа и не мога да дойда на офиса. И отива при охранката. Охранката го пита за имената. Добре. Охранката изпраща имената на човека горе, дето има достъп до сървъра. Човека горе вижда имената, да, наш човек е. Създават му нова карта, дават му карта, охранката му дава картата, он я се разписва. То може да не е същия човек, но се разписва. Взива си карта и се тръгва. Идва на следващия ден и се влиза от дома си с картата. И това е social engineering, как да подходи към това си изкараме карта. Друг интересен каос е, че администраторите, които са на този сервер при охранката, в повечето случаи не са хора от вашия офис. Ами от... те са хора на хазайте, хората, от които сте взели офиса. И съответно, те имат физически достъп до този сервер, могат да се добавят каквито си искат карти и интересното е, че могат да изтрият каквито си искат логове от лога на карт сервера и съответно могат... това, че някой се е логнал със еди коя си карта, няма да бъде отчетено в лога, защото това ще бъде изтрито от лога. И преди начинът, по който работят логовете, това, че е изтрито, не че е подменен файла, няма да бъде засечено, защото първият следващ ивент точно ще апдейтне таймстампа и вие няма да разберете. Освен ако не се използва remote logging система, която почти никъде не съм виждал да се използва, реално администраторът, който има достъп до тази система, може да изтрие логовете. Пък дори да не изтрие логовете, ако си направи друга карта и да блеймне някой друг, вие ще ходите да търсите он за другия, а не съответно администратора. И така, физическият достъп е доста неприятна част. Защо наблягам на първата лекция на физическия достъп? Защото ако нямате физически ограничения, реално това, което може да се случи, давам ви пример, ВМВР ще се местят цяло точно до нас. И там се стоят едни сгради. Мога да кажа, че докато се стоят тия сгради, ако се облечеш малко по-зле и изглеждаш като някой общ работник, и отидеш там, като им полагат мрежовите кабели и резнеш един от мрежовите кабели. Просто го сложиш на скритерче и сложиш едно свичле вътре и го захраниш свичлето заедно с едно Raspberry Pi, ще имате достъп до физическата мрежа на тая сграда, съответно сграда вънне, без абсолютно никакъв проблем. И това ще остане, никой няма да го забележи. До момента, в който не дигнат абсолютно целият под, откъдето минават кабелите, да подменят точно този кабел. При всички останали ситуации това ще остане незабелязано с години. Да. Колко малки девайси има, които да покарат гигабит, не гигабит, това е разберите? Разберите е много голямо. Аз за това да се едно случи за тази блокора. Ето толкова малко, 1 см висок. Значи 17-18 мм квадратче. Първият процес да може да скарат... Wireless, даже има wireless, има гигабит, има и wireless. Тоест, ти можеш да го вързиш по гигабит пота, което е много яко. И освен това, можеш да го вързиш, даже не ти трябва гигабит пот, защото можеш да вземеш едно малко свичле. Свичле 3 пота е толкова е така. Толкова е така свичлето. Взел съм ми такива точно за видеобоксовете за Open Fest. Та много се готини, защото са много малички. Само 3 пота и една платчета за репена отдолу. Това е. Имаш едно 5 болтово захранване. 5 болтовото захранване се трябва и за другото компютърче, вързваш и компютърче, цялото нещо става е толкова е така. И една жица за захранване, болташ само двата единия лан, защото той вече другия лан е директно замостен в
тая платчица. Следващия път ще донесе един блокон, за да видите за какво става на въпроса. Самата платка е много малка. Самия USB порт за захранване, за който се използва и S45 порта са, да го кажем, сигурно 6 пъти по-големи на платката. Виждали сте на S45 One Port, знаете за какво говорим, това е 6 пъти по-голема от самата платка. Да. Ethernet стандарта е от минус 15 волта, като физиката е 5 волта, Не, ти го извързваш на външно захранване 220 кВт. Не го захранваш от Ethernet, защото ако захранваш от Ethernet, трябва да се молиш, че ще сложат по-е свичове и може и да не сложат по-е свичове. Така, но... Не, добре, не е защото да ползваш поток от дейтата. Тоест, това е почти невъзможно да го направиш с повече от 10 мегабита. Просто не стига достатъчно. Не може и с USB, защото също е премалко. Не, това е USB. Може да сложи с USB батерия 20. USB-то не казвам да го върнеш на компютър в офиса. Аз ти казвам това нещо го оставя в надигнатия под тавана им, покачения им таван. И го оставяш там, примерно на една по-голяма батерия, блок-кода може да работи близо месец без никакъв проблем. В моята кола един блок-кода работеше 3 седмици, без абсолютно никакъв проблем, се спуснат wireless постоянно и някакви clone jobber бяха на него постоянно. Блок-кода има Open VDT на себе си. Open VDT е Linux дистрибуция за wireless. Ама е fully functional Linux, разбирате. Тоест има си пълния IP stack, бях си инсталирал Engines на него, имах Perl на него. Всичко, което ми трябваше, ако искате Java мога да подкарате, разбирате. Толкова мощно и то е 500 мегахерцов процесор с... сега ще излъжа с колко RAM беше. Ма да кажем има 128 мегабайта RAM, нещо такова или повече. Има достатъчно да подкарате, много не стана това нещо. Аз реално на такова нещо съм пускал рутер. Не трябваше да за един team building, на едно такова мъничко нещо, бях пуснал 100 мегабита да се рутират през него. С VLAN support, с bridge, с firewall tables. Така жучка. Не може да кажеш, че това е рутер. Но беше рутер за близо 50 човека, така че и на рутер и на покет. Един воко, не един, може да съберете в кутийка от цигари 6 вокола поне. Толкова е миниатюрно това нещо. Добре, други въпроси? Да. Ви кажа, дори по края, в течение по достатъчно си последно на екатери и вокол, няма толкова да работи, че представяте да не трябва. Началото на въпроса, това е да ти други. Аз мисъл, дори по края, ако не си имате други въпроси, кой няма толкова работни, като става една много открия и не трябва да си слушате. Да. Да. Голяма мъжа го върши в момента. Ако ти покажа снимки на фото, които съм поставил опита в новата сграда. Офте работници. Докато не извадят сплайсера, ама хората, които опъват реално YouTube-ите вътре в офиса, бяха цивени. Аз можех цивени да се маскирам, за да вляза да поставят това разбери в това локо. Така че не. Не е нещо, което е rocket science, просто за да стане ясно, ВМВ обявиха, че се местят в точно тези сгради. Миналата година на едно месец, може би. Тоест, ти имаш толкова много heads up, те още не бяха дигнали грубия стреш на тези сгради, когато те казаха, че се местят там. Не имаше дупка. Тоест, ти можеш да се подготвиш да разгледаш по принцип какви са им полисите, какво правят, какво са тези две NOX, разни такива неща. И да се подготвиш на тази девайс само за тази фирма. И ти ще знаеш, че тази фирма поне 2 години ще седат там. И ти ще имаш директно достъп до тяхната мрежа. Трябва да кажем, че тази мрежа после те я сертифицират, за да могат да работят с банки. Съответно, това се оказва, че няма, да казва се в сертификата, че никой няма физически достъп до кабелите и до случаите. Освен тия е на друга кожа. Което не е баш така, защото хората, които я сертифицират, реално не проверяват всичките кабели с endpoint device и да гарантират, че кабела никъде не е прекъснат. Такъв е казусът просто.
Добре, някакви други въпроси? Нещо? Да? Аз сега ти искам да питам, понеже стикерите. Да, като... Ето това е стикерто за лепенка. Имаме още един. Тези, които са стикерите обаче, това са NFC тагове, защото RFID-тата, единствените стикери, които има, са за... които ги слагат на дрехи, на стоки, някакви такива неща. Просто те изискват по-голяма антена. Ето го е тук друг NFC таг. Много е тъничък. Около милиметър. И това е залепеш го и да си го слагаш на ключовете, както искаш. Тук има двойно лепящо тук. Има много малки тагове. Аз имам един в къщи, който е 8 мм диаметър, дебел е под милиметър. Това е един NFC таг, който поддържа и крипто в себе си. Просто технологията на NFC-тата позволява да направите доста по-малък самия таг. RFID-тата, по-голяма антена ни трябва, просто сърфис антена. Не повече на мото. Други въпроси? С Arduino и стандартен High Frequency RFID-6, там 1256, ако намерям пък върху протокола, може ли не си тагове? Ние, RFID-тата с друг протокол. NFC таг, NFC-то е различен протокол, различен хардвер. Тук в случая четеца, ще го чипа, не задай го, чипа поддържа едновременно двата протокола. За low frequency си взимаш отделен една по-малка плачица, такава е, колкото е тази част, която е само антенката, която точно за да ги взема. Има един квадратен ID21, се казва. Той се използва много често в RFID-чици. Затова по-дебел, това е 4-5 мм дебел и отзад е самопинен, там 6-7 кинеса. И ставаш от него 4 тя, за да може да почетеш да... Този четец обаче също може да се ползва в писане. Но като този чип е тук, който показвам, има и възможност за писане. Добре, последното нещо, което ще ви кажа, свързано с ключове. Колко от вас имат касова брава от тях? Касова брава, не знаете какво е касова брава? Един ключ, дето се търчат е така от двете на страни. Това е така ви изглежда ключа и се завърта цели. Така, а кой си тигна ръката? Един, два, само два на човека, три, а така не лъжете. Така, това е много разпространена ключалка в България. Което е безумно, поради доста причина, че е изключително тъпа за отключване. Повече хора в България са свикнали с идеята, че тя си оставиш ключовата в главата, за да е по-сигурно, че не могат да те отключат. Обаче аз ще ви кажа как се отключат от тази касова брава, когато вътре сте сложили ключа. Значи, имате едно устройство, което са е така 4 пина, което е това ми е ключа. Той е вътре в главата. Аз първам от другата страна и тия, една е така. И след това завъртам с вашия ключ. А без ключа как става? Така, а без ключа се взима ключ, който е една ламаринка, е така. Просто гледате му все едно е така, да. Е така ми е ключа. Една ламаринка, с която е нацепена на различните разстояния, на която в принцип се реже този ключ, защото той е стандартно е. През колко милиметра трябва да са прорезите за самия ключ. Вкарвате е тази ламаринка и завъртате. Завъртате, не? Няма пикване. Просто завъртате. И ако на първия път не стане, завъртате обратно, завъртате втори път и се отключва. По тази причина ви казвам, има и друга касова брава, където ключа в центъра си е кух. Т.е. има един пин по средата на касовата брава, в който влиза вашия ключ. И те се водят по-секюр, по просто причина, че е по-трудно да направиш търбичка, разбираш. Поради тази причина всичките касови глави, без изключение, са изключително тъпи за отключване. Т.е. много са лесни и не трябва да се използват никога. И ще дам пример, в блока, в който живях, за една вечер кръците бяха минали 6 етажа и бяха обрали 13 апартамента. За една вечер. Просто отварят вратата, влизат каквото има до вратата, бяха си го взели, бяха излезли. Никой не беше разбрал. Абсолютно никой. Всичките 13 апартамента бяха скъсва брала. Да? От модели, чао ми казвам. Гумените.
обикновени, извиняем. Обикновените ключалки, значи, ако трябва да вземете ефтин плато, вземете български на метал. Ще ви изненадам, това е доста секюрно, това е доста причина, че в себе се включва едно нещо, което се нарича security pin. Това какво представлява, сега ще ви обясня на бързичко. Така, тези пинове, както виждате, са целите. Тоест целите излязани. Security pin-а си представете, че от посредата само на е оставено на пина, т.е. издяване така от двете страни, за да стане по-тънък посредата. Това, което се случва, е, че като натискате, тия пинове обикновено винаги са хлабави, т.е. това, което ви казах за отключването с шоферца, тия винаги остават хлабави, е много по-трудно да установиш дали това е security pin или не е законно фронта. Защото той се криви целият пин, защото посредата е по-тънък от всичко останало. И тия на метал имат два такива security pin. Което е доста по-трудни. Не казвам, че са неотваряеми. Аз съм отварял един, но ти отнете от 40 минути да отворя така. Но пък тя ви кажа, че те пък имат другия казус. Те са лесни за чупане и на повечето места минава brute force. Това е едно желязо, което съм гъва по формата на нашия патрон. Това желязо се хваща отвънка и само натискате с 80 кг отгоре и целият патрон се отчупва така в средата, след което се отвъртка, за да бъдете в средата. Затова по-скъпите са от по-добра сплав или тук е така са отрязани отпреде, така че това се щупи цялото отпреде, преди да стигне на центъра. И така се щупил, че вече нямате част, на която може да се захване този brute force уред и да избие, да щупи останалата част от патрона. Следващото нещо, което правят кръвците, с едно по-мощно желязо, с малко е тук отпред, и с кичун и избиват целият патрон на вътре. Това също работи на по-ефтините кичак, които са от по-кофти сплав. Тези, които са от по-добра сплав, реално това тук се разбива, смачва се вътре и става като тапа да не може да бута се вътре. Това е разликата между наистина хубава ключалка, хубав патрон и лоша ключалка. Сега, като вземеш обаче една ключа, един патрон трябва за 300-400 лева, които са приема хубавите на Блой или на Мала. Това, което може да се случи, е, че където ще се откаже от тази ключалка и ще намери следващото най-близко лесно място, в зоница и до там. Трябва да прецените колко ще дигнете летвата от едната страна, спрямо колко ще ремонтирате с другата страна. Не би могъл да си пробие вратата? Може да си пробие вратата, но те не се занимават толкова чакай.